Така, как се сменя кружка на регистрационния номер на Citroen C3? Ето го плафона. Това, което правим, взимаме едно шило, пъхаме го в тази дупка и леко натисваме навън. Така, само че не знам коя от двете, тази трябва да е. Така, леко натискаме навън, докато от копче малко трудно излизат, но готово. И така, и полека изнизаме от номера. Нормална кружка, габаритна. Вадим, сменяме и полека штракаме наобратно щипки. Просто нормални щипки. Сега ще видим как се сменят кружки на средния стоп. Отваряме багажника. Така, виждаме, че има две дупки. Като погледнем по-хубаво, виждаме една пластина. Предполагам, че трябва да се натисне. Така, натиска се на... Излезе, значи пластината се натиска навътре или ако се дига нагоре. Сега също нещо ще направим от другата страна. Така, и би трябвало стопа да е излязъл. Да. Така, това е кружката. Изгоряла и тя, сменям я.